Изиграха се финалите на общинското първенство по тенис на маса за ученици от 5 до 7 клас в Русе. Отборната титла при момчетата бе спечелена от възпитаниците на училище Васил Левски, следвани от Иван Вазов и Възраждане. При момичетата първи стана отборът на Йордан Йовков с подгласници гимназията за изучаване на европейски езици Свети Константин Кирил Философ и училище Братя Миладинови. Индивидуалната шампионска титла при момчетата спечели Огнян Тодоров, следван от Константин Камбуров и Никола Борисов. При девойките първа стана Ванеса Цонева, следвана от Ивон Кръстева и Мила Георгиева.